9 na 10. Teodor Todorov. Ja sam neku ta prelulja. Rodrigao. Kavinski. Deset na deset. Покуща колегите от бразилските сервизи, които помагат тук на момента турския клуб. Ми припомниха, че Бразилия е страната на кафето. Натихаме едно кафето, да мога и аз малко да преподвигна настроението. 11 на 10 за Бразилия. Жиба. Браво на Матей. Много успешна атака на Теодор Тодов. От показатели Теодор Тодоров. Днес нямам статистиките пред себе си. Но сигурно е най-ефективният играч. За 12 на 11 за България. Право на Тошко Алексиев. Този път игра много интелигентно. Ситуацията с достатъчно височина по пръстите на Бруно Резенде. Аут! Аут на Родригао. 13 на 11. Сигурно Бернардо Резенде ще поиска прекъсване. Точно това прави. Две точки преднина за отбора на България. Вчера след победата бразилците буквално бяха разкъсани от своите фенове, които ги очакваха около автобуса, около залата, около хотела. Както самите те казват, веднага след успех започва фиестата, започва празника. Грешка сега на Теодор Тодоров, 12 на 13. Родригао. Тсветан Соколов, 14 на 12. Много добро включване на Тецо в атака. Сега серви ще изпълни той. Видимо има промяна от вчерашния матч и в атаката и в сервиса. 15 на 12. Говорим за Тецо Соколов, естествено. Да, вече по-концентриран изглежда сега на начален удар и вече от 2-2 в полето. Соколов, 15 на 12 за България.
south. Може би Андрей трябваше да продължи да играе с Тсвето Соколов. Беше готов за атака. Има за какво да следва по тази колекция в този случай. Чакаме да водим с 16 на 12 при успешна атака от негова страна. Сега 13 на 15 Бруно. Тодор Алексей този път намира вярното решение. 16 на 13. 16 на 13. Жива. Сега се обяснява нещо с първия сега. Може би в ситуацията, в която Андрей игра с Ники Николов. Нямаше височина за атака с сила на Ники Николов. Той се хвърли тапката в полето на бразилците и там имаше... Имам лошите претенции, може би жива, но в крайна сметка точката е за България. 16 на 13. Четвърти гейм на матча, който вече продължава повече от 2 часа в зала Сабиезиньо в Уберландия. 2 на 1 за Бразилия. Световните шампиони водят срещу България в този втори двубой от група А на Световната лига. В четвърти нашите сякаш излязаха от кризата и сега 3 точки предина за отбора на България. 16 на 13. Тодор Алексей. Тсветан Соколов. 17 на 13. Ето за това говорихме. И сега една нелепа ситуация в желанието си да се поздравят Тсвето Соколов с длан. Без иска. Ето, видяхте на повторението. Удари Ники Николов. Всичко обаче е наред. Найсет на 13. Тодор Алексиев. Използва Бруно, докато му е затворено окото на Ники Николов да организира атака през центъра. Успех за бразилците. 14 на 17. Морильо. Много важен момент. Блокаут. 18 на 14. Браво на нашите. Успяхме да превъртим Морили от сервис. Ники Николов. Дано вече му се е отворило окото. Лошо си подхвърли топката и ял. Ето за тази концентрация при сервиса говорим, ако никой не ти пречи. Смяна в отбора на Бразилия, излиза в Идао с номер 11 на полето Тиаго Алвеш. За първ път Тиаго Алвеш на сервис днес. Аут!